Здравейте! Днес се видях с Попай. Нали, извиних му се за всичко. А, Това, което се случва тук във форума, няма нищо общо с действителността. И, нали, макар че повечето от чатиш тук 90% си заслужавате всички обиди и клевети. Няма какво да кажа друго. Извиних се на Попай. Пичага е. Дори му покани да пием по една бира в кръчма ли? Едно ресторанче. Едно ресторанче, но аз отказах поради простата причина, че ми беше неудобно след всички тези години, където съм изразявал негативна позиция спрямо него и не само като цяло, принципно и към други хора.